Здравейте в блок 7 и YouTube, аз съм Зиковекс и днес ще снимам видео на Растения срещу зомбита, епизод 3. Както виждате, се подавах повечето растения, за да мога да дигна дървото си. Само тук да се полея растенията. Има много растения също, няма значение. Да продължим играта. Ще избера това растение и забравя да ви обясня. Това е някакво дърво, което поглъща онези гробове, от които излизат зомбита при атака. Ще го взема, за да покажа как действа, както и това. Кое ще ми потребва още? Това може би. Това и още едно ще взема. Това от 100 ще взема. И да почваме играта. Извинете, тук само да се правя опциите.